Има някакво нерво къстам, ама... Окей, Вагнера взимаме. Гледаш е в едно, не? Купидон. Става ли да се тъпа до мен и да видиш един билд дали ти харесва в Minecraft? Брат, ако после си тук и го напишеш... Ще ви обясня, имам време! Има още 2 месеца до фенсерш, така че спокойно. Да започваме! Една уиколка! И... Закопахаме! С тия завой ме закопаха просто! Не! Маре, как се опитат да ме пусне и крадец! Окей, втори съм! Кул! Господин Лудия се обърна! Крадеца за малко да изсвърчи. Бориме се за първото място. Кой ще бъде първи? Не, крадец! Why you do that, man? Защо? Упропастих. Изсечаме на завоя. А, има доста време. Много яко ме изсече, обаче. Алелей! Тука беше опасно. Фелфиш! Тука не прецених завоя. И лудият е зад мен. Кво стана, бе? Не може да си оправя камерата. Резко! Ей! Пак ме сече! Оле боже, каква блъсканица! Дай буст, буст, буст! Не, спря! Еми, веднъж като ме бусне някой, всичко заминава! Това го много мразя. Да ми тръгне, да ми тръгне и... Все едно нещо всичко приключва. Като при монстъра. Колко пъти подред ще бъда аз четвърти? Еми... защо така иска да съм с Вагнера? Как да объркам вундинка, смисъл? Не ще му те разбера.
са тия коли, дето сте взели, бе? Защо не взехте курумата ми, е много чудно. Ей, мръдни де! Мале, това ще бъде доста хлъзга в оффроуд. Сега ми стана ясно защо не сте я взели. Тая кола се хлъзга като масло. Тая кола се хлъзга като масло. Братвар, хелло, мен. Аз да се боря да съм втори пък. Първото място се видял, че няма да бъде мое. Олиле! Джумпос! Тук скъсих малко разстоянието. Не! Ужас, тая кола е много гадна за оффроуд. Не става. На пътя е много добра, обаче за оффроуд няма бива. Кой зад мен бе? Но пуш! Не! Ай да му се не види, отида от чукарите. Ай! Здрасти, Давонха! Защо се въргараш, братле? Какво се опитваш? Брейк и правиш? Брейк денс? Оу е. О, аз карам па на две гуми. Олиле, тук ако не изхвърча, ще бъде много яко. И е такива оффроуди ги обичам, аз обаче... с някоя по-яка кола. Стая яко, ама... яко това гадното яко, дето не знаеш какво се случва. Оле, ле. То половината хора не мога да карат, защото не знаят коя кола да са, то е ясно така. Ако бях избрал по-добра кола. Прави ги трикчета ти, иначе. Опа, то пицо дари в мен и резко спря. Взим на Омнис, окей, брат. Омниса си мислех, че е добра само за дрифтове. Опа. Така е, не че ти ме мразиш, така че... жив и здрав. Опита се да му ударя, обаче не му се получи. Так му ще ме намрази още повече, нали? Оле-ле! Айде, той отиде за лайка. Искам оффроуд, ама с джипки. Някакви много яки джипки. Колко чекпоинта? Не! Заминах си. Не ми се смей, Давонка. Не! Добре, това стана готино за тъмнел, ще стане. Значи, борим се да не бъдем DNF. Кой чекпоинт съм, бе? Окей. Искам на пътя! Е, там някъде те финишът. Ще имам време, нали, да финиширам, ще имам. Е, ще имам много ясно, опа.
Хе-хе, тия трикчета не ги умеят някои хора. Аз ги правя случайно. Finish our bitches!